Започва нова ера, ерата на поколението бета. Това е първото поколение, което ще израсне в свят, доминиран от изкуствен интелект, автономни технологии и дигитализация. Децата на поколението бета ще живеят в свят, където смарт-устройствата и виртуалните асистенти ще бъдат не просто инструменти, а партньори в ежедневието им. Те ще бъдат по-свързани от всякога. Култури и идеи ще се преплитат глобално, създавайки нови универсални ценности. С устойчивостта като основен приоритет, бета ще наследи от родителите си, милениали и Z, силно екологично съзнание и ангажираност към бъдещето на планетата. Гъвкавостта и адаптивността ще са техните суперсили. Те ще се справят с бързите промени и ще виждат в технологиите нещо повече, възможности за нови хоризонти. Поколението бета е поколението на утрешния ден, с способности и визия, които ще променят света завинаги. Готови ли сме за тяхното бъдеще?